лаже в тебе интелект. Ти не го искаш, много си игрива. Не виждаш аз и той, че сме в комплект. Не си от първа класа и не си опасна. Различна категория сме двете, аз и ти. Не така, ефтина си мила. Не така, ох, какво си пила. Ама много лошо се излагаш. Второ качество, като предлагаш. Не така, ефтина си мила. Не така, ох, какво си пила. Ама много лошо се излагаш. Второ качество, като предлагаш. Ти не го искаш и се натискаш, но абсолютно си без резултат. Не му звъни, нищо не пиши, в момента е зает, не е в обхват. Не си от първа класа и не си опасна. Различна категория сме двете, аз и ти. Не така, ефтина си мила. Не така, ох, какво си пила. Ама много лошо се излагаш. Второ качество, като предлагаш. Не така, ефтина си мила. Не така, ох, какво си пила. Ама много лошо се излагаш. Второ качество, като предлагаш. Не така, ефтина си мила. Не така, ох, какво си пила. Ама много лошо се излагаш. Второ качество, като предлагаш. Не така, ефтина си мила. Не така, ох, какво си пила. Ама много лошо се излагаш.